Здравейте, хора! Добре дошли на този влог. Това ще ми бъде първия влог, защото днеска точно в град Панагюрище в 5 часа вечерта ще дойдат Криската и Алфа Алекс в град Панагюрище и нямаше как да го изпусна този момент. Надявам се да ви хареса, ще ви кача най-интересните неща в клипа, за да реално ако се чува зле, защото минават коли. Надявам се да ви хареса. И така, нека да продължим напред. Опа, какво става, хора? Здрасти! Какво става? Нищо, правя влог. Отивам при Криската. Ето, да. Отивам при Криската. Човече. Хора, Криската и Алекс са зад мен. Вижте. Ето тук. Ето тук. За Алекс и Криската. Не знам какво да стане. Няма никакъв. Не. Ето ни на центъра на Панагюрище. Колко е готино! Колко хора има! Много е готино, Алекс, наистина много готино. Тук ще стане магията тази вечер. Чакайте! Тихо, секунда! Тихо! Какво става? Тук има нещо. Зад нас има нещо. Здравейте! Вие от Панагюрище ли сте? На площада в Панагюрище ли сме? Трябва да има гума! Каква е тая гума? Чакайте, моля ви тихо, че тук става нещо много голямо. Намерихме елфи. Вие елфи ли сте? Елфи сме, да, и търсим град Панагюрище. И ни трябва гумата! Къде е гумата? Чакайте сега. Това е Панагюрище, не гума за кола, бе, Алекс. Ето гум. Градски универсален магазин. Значи, ние не сме разбрали инструкциите от дядо Коледа. Не сте разбрали? Не сме, пише гумата. Обаче, ние сме елфите на дядо Коледа. И сме изпратени тук с кампания за писма. И ние трябва да кажем на всички деца от Панагюрище и околията, че сме тук да съберем писмата и да ги пратим в Лапландия. Ето ги не! Белобрадия старец ни е дал указания. Чакайте, тихо всички, нека слушаме внимателно. Това тук е прецедент. Вие виждали ли сте елфи някога? Алекс, ти виждал ли си? Не, аз мисля, че си измислени. Измислени? Не, те са истински. Тук сме. Само ще помоля всички, които не са виждали елф, сега да се дръпнат малко назад, за да не ни грабнат така. Елате тук, елфки. Елате сега ще си поговорим маничко. Ама иначе това е бил площада. Дядо Коледа ни е дал инструкции, в които пише, че трябва да ви донесем пощенската кутия, виждате я за писмата, и трябва да съобщим на 100 деца от квартала. Те се намират на улица Хаджи. Това белобрат старец, трябва да го върне в първи клас. Не може да пише. Колко деца? На 100 деца. Как ще кажем на всички деца? Слушайте сега, значи трябва да кажете на децата посланието на дядо Коледа, нали? Да. Алекс, имаш ли идея? Мисля, че имам една идея. Каква? Мисля да... Айде да направим видеопослание. Видеокампания! Кампания, да. Страхотно! Какво? Видео ли? Вие нищо ли не разбирате? Вие в Лапландия нищо не знаете. Слушайте сега как се случват нещата при нас инфлуенсърите. Значи, няма значение. Слушайте само. Нищо не разбирате, но сега ще разберете. Алекс, какво ще направим? Видеа и снимки. Да. И после какво? Ще ги пуснем в кутията. Така, ето я кампанията, слушайте сега към дядо Коледа. Всеки прави снимка и видео как пуска своето писмо към дядо Коледа тук. И след това какво прави? И след това ги пуска. Да? Къде? Чакай. Къде? Кажи бързо. Във Фейсбук. Добре. С хаштаг. Да. Писмо от Панагюрище. Добре, това е мисията на всеки един от вас, за да стигне писмото ви до дядо Коледа. Правите си клипче,
снимка и пускате писмото тук и след това всички отидат при дядо Коледа. Така няма да има нито едно пропуснато писмо и всичките писма ще бъдат изпратени до Лапландия. Чудесно! Значи ще има и коледен бонус този път. Ще има? Какъв е вашия бонус? Бомбони! Намалете ги малко, трябва да спазвате форма. Значи, Алекс, ти бомбони ядеш ли много? Да, ям за жалост. Да, обаче за това компенсираш с здравословни напитки. Как? Слушайте сега, значи, сега ще направим с Алекс. Слушайте. Това е много важно. Слушайте сега. С Алекс ще направим първото видеопослание до дядо Коледа. Така, вадиме си телефончето. Алекс, аз ти връчвам телефона. Заповядай, Алекс. Искам сега към хората да се обърнеш и да кажеш какво е твоето пожелание за Коледа. Значи, здрасти, дядо Коледа. Не, мили дядо Коледа. Мили дядо Коледа. Бил съм много послушен тази година. Дали искам за подарък гейминг стол, защото в момента седа на кухненски стол. Мале! Горкия няма стол, на който да играе игри. Да. Ето го. Алекс, твоето послание, като го пуснеш във Фейсбук, ще се сбъдне. Да. А сега, елфки, слушайте ли много внимателно? Елате тук, сега ще дам моето послание, което ще бъде, т.е. писмото ми към дядо Коледа, видеовизитката ми. Ето, нека първо всички да вдигнем много шум, я да видим. Ей, той се е напълнил площада. Дядо Коледа ще има бая да работи. Тук дали има деца, защото ние нещо не чух? Не ги чух, я пак? Можете и повече. Я чакайте. Нека да викаме, както казва дядо Коледа. Оу, оу, оу. Добре. Нека, преди да си дам моето послание, моето писмо към дядо Коледа, искам да чуя, гледате ли видеята ни? Добре, щом гледате видеята, значи знаете моето послание. Знаете? Мале, знам, че си много ентусиазиран. Изчакай само да чуеш моето послание, защото много ще ти хареса. Всички, които гледате видеята, знаете, че с Алекс, нашият слоган, това е няма невъзможни неща. Нали така? Затова сега посланието ми към дядо Коледа, то е следното. В свят изпълнен с негативизъм, нека всички да разпространяваме точно обратното, да бъдем позитивни, да бъдем заедно с нашите близки и повече любов и щастие, отколкото негативна енергия. Всеки да вярва в себе си. Това е моето пожелание към всички. Не е пожелание за мен нещо да искам да получа, а искам вие да следвате този пример и да бъдете добри. Защото най-хубавото нещо е времето, прекарано с ближните и с вас. Нали така? Айде, дигайте шум да ви чуя! Най-добрите! И сега, елфки, какво правим? Така, това е страхотна идея. Видеото. Така всички писма ще стигнат до дядо Коледа. Белоградия старец много обича видеоклипове от панагюристите. Той знае, че тук децата са супер талантливи и ви е изпратил специални бланки за коледните писма с печат приоритетно. Това означава, че вашите писма ще се разгледат първи. Заповядайте бланки за най-послушните деца. Искам да посочиш така. Не, напред ще. Без да се блъска. Я да ви чуя! Дайте малко шум! Иво! Аз се Опа, здравейте хора, извинявам се, но това ще бъде финалът в този влог. За съжаление, кадрите, които бях заснел отпреди, някак си не са се запазили и наложи се почти половината видео да го няма, но надявам се клипът да ви хареса. Между тук в този край ще остава снимка, как се снимах с Алфа Алекс и Криската. Ако искате още видеа, може да се абонирате. Още малко ще стигнем до 100 абоната. Ако искате още да правя такива видеа, може да се абонирате, да харесате, да споделите с приятели и
Това е. Хайде.